Здравейте! Казвам се Памела Трифонова и съм професионална актриса. Завършила съм актьорско майсторство в Middlesex University в Лондон. Докато бях в Англия, съм участвала както в класически, така и в съвременни пиеси, всички от които може да намерите в театралния Мишел Рил. Филмовите ми кредити включват както късометражни, така и пълнометражни филми. Паралелно с театралното ми образование в университета посещавах и школа за киноактьорско майсторство AMAW, която се счита за една от най-добрите в LA. Говоря свободно английски, руски, български, френски не толкова свободно, танцувам народни танци, хип-хоп, салса, практикувам йога, понякога и езда, обожавам да плувам, най-вече в дълбокото и ще се радвам да работим заедно. Благодаря!